ретро пътуване, приказни пейзажи и изкачване до нови върхове. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Родопско приключение канем всеки на магическо пътуване с родопска теснолинейка. По време на пътуването ще се любовате на цветни пейзажи на приказната Родопа планина. Ще опитате вкусни хапки и ще дадем началото на забавлението с селекция шотове. С малкото влакче ви придвижваме до най-високата гара на Балканския полуостров – гара Аврамово. Там ви очакват шатри, музика, декорация, усмихнат началник гара, който ще се погрижи за доброто ви настроение. Ще ви пита въпроси, ще ви отправя предизвикателства и ще изпита атлетичните ви способности. Споменахме ли търсенето на пъзел? Накрая, чрез дружните оборни усилия ще се разкрие картина, която да закачите на видно място в офиса. Тя ще ви напомня за това колко важна е работата в екип. Тимбилдинг програмата Родопско приключение е подходяща за сравнително малки екипи от 30 до около 60 служители. В нея на показ излизат умения за съобразителност, работа в екип, внимание към детайлите, решаване на проблеми, креативност и други. Програмата може да се реализира в районите на Добринище, Банско, Велинград. Нека заедно да се изкачим до нови върхове. Разберете как да получите тимбилдинг програмата чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг програми за малки и големи екипи. До скоро!